Добре, добре, а така, а сега. Е, ма той е нисък его. Не бе, нямаше нищо нарочно. Не се чекава, браво, не може. Е, сега, ако набаря топката, е набаря. Се лечи, че е майстор. Хайде! Е, браво! Дай, Коста. Добре, че тичат. Всичките тичат, тичат. О, сега. Хайде, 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 случайно. Нема никой там, бе, да е, бе, нема никой. Готово, свърчи, хайде, свърчи.